Отпадат изискванията за носене на маска на обществени места и за спазване на дистанция. Вече няма ограничения в броя на хората в обекти на закрито, пада и забраната за свиждания в болниците и заведенията за социални услуги. От днес спират работа COVID-зоните. Остава препоръката на здравните власти да се носят маски в болниците и в градския транспорт, да се спазва дистанция и да продължи вакцинацията. Учениците, които по здравословни и други уважителни причини не могат да се върнат присъствено в клас, ще имат право на онлайн обучение още 30 дни. Здравният министър ще може да въвежда противоепидемични мерки в зависимост от ситуацията. От днес минималната заплата става 710 лева. Ръстът на възнагражденията е 9,2%. Увеличение има и дневния размер на паричното обезщетение за безработица. Минималният става 18 лева, а максималният малко под 86 лева. Обезщетението за отглеждане на дете до 2 годишна възраст става 710 лева. От 1 април вдигат прага за получаване на детски надбавки. И той става 510 лева за получаване на пълния размер. И от 510 до 610 лева за 80% от помощта. Увеличава се и сумата за едно дете от 40 на 50 лева, за две от 90 на 110 лева, за три 135 лева. 11 души с COVID-19 са приети вчера за лечение в Шуменската болница. В COVID-отделенията са настанени 55 пациенти с симптоми на коронавирус. От тях с положителна проба са 45, а останалите очакват резултати от пробите си. В интензивно отделение са 3 пациенти, но не са интубирани. Днес има една починала жена с коронавирус на 65 години. До този момент няма новопостъпили пациенти с симптоми на COVID-19. Вчера са изписани 11 души, от които две деца на 3 и на 6 години. Една жена на 84 години с коронавирусна инфекция е починала през вчерашния ден. Месец април се очаква да е по-топъл и с по-високи температури от нормалните. Валежите също ще са в норма. Това прогнозират синоптиците. Очакваме в началото превалявания от дъжд, краткотрайни превалявания от дъжд, на места придружени с грамотевици. Но още в средата на първото десетдневие атмосферата ще се стабилизира, ще се затопли, температурите ще бъдат над обичайните. Валежи се очакват както в средата на второто десетдневие, така и в края на месеца. Тази година очакваме също стойности от порядъка между минус 2 и 3 градуса минимални температури до около 25-30 градуса максимални температури. Всъщност средните месечни температури ще бъдат около и над нормата, която за Шумен е 11 градуса. През целия месец остава и опасността от слани.